Здравейте, приятели! Аз съм Мони и днес ще играем Майнкрафт с Велизар и Вики. Вече може да се изправите. Така, и ще играем Kit PvP. Нека да започваме. Така. Аз Викинг. Така. Винаги си знаете. Да, разбира се. Аз съм невидима. Вики, Ти си гост. избери. Вики, не дей. Избери си Кит, бе. Аз те убих. Вели, стига де. Добре, Добре, де. да продължаваме. Само за загрявка. Да, голяма загрявка. Чакай, къде си? Направо голяма загрявка. Ами, Вики, стой там. Стой. Не дей. Ма избери си Кит. Как бе? Взимаш честа. С честа. Имаш един единствен кит. Атка. Аз съм Милян. Чакай, че мен ме отровиха. Чакай, не, остави Чакай, че бе. Вики, идвам! Чакай помощ. Мони ме уби. Сори. Чакай, ела ми. Гадно ли се чувам, хора? Да кажете когато се получава гаден. Добре си. Умрях. Мони, малко роботски глас на скайпа. Знам това. А сега как е? Добре. Добре. Вече. Убивам хора. Просто целя някой. Кой къде? Не знам, убивам И някой. Вики ще Аз ти... бих няколко. Май видях Хънтър БГ. Не. Пажина! Пажина! Пажина такава. Някой ме бие, аз ще умра. Добре, Това Вики, наистина. къде си да те... Я защитя? 4 на 3 къде е? Чакай, търся някой. Вики, задра. Здрасти. Аз съм зад тебе. Къде си? Аз пък съм долу и се боля. Ходи. Боря се за оцеляване. Арбе, Ня, тим ли сме или? не банан. Не сме. Тим ли Вики, сме? това сме ние. Извиняй. Трябва да се Бита са. Не прочетох, извинявай. Чакайте, стойте назад. Няма бе, ето даймото ще го направя, но... Не. Аз съм в глава. И аз. Казвайте, когато се чува гаден звук. Окей, аз ще бъда Даймонд. Мен Как? трябва много рядко да ме убият, защото все пак това е клип и трябва да съм добра. Вики, виждаш ли ме? Вижте аз с кой кит съм. Здрасти, Вики. Коста. Задра. Къде си? Вики, аз виж, аз съм Това е невидима. тая котка. Вики, Аз съм. Вики, аз съм един летящ меч, виждаш ли ме? И аз си махни каската. Аз ли? Да. Влизай, не мръдни се да й покажа какво. Виж, Ето ме. Вики, виж, аз съм летящ меч. Защо? Кой звъни сега? Март.